исках да направя 3 попища. Скивай ги, трите, скивай ги. Бах му майката. Барбе, такова чудо не беше ми се случвало. Гледай ги. Има ли ги? Да. Ела дръж малко така, дръж малко пръта да не го чупя. Дръж малко пръта. Снимай май така от разстояние. Е така, той работи телефона, бе. Работи, бе, само го насочи към мен, той работи в момента, бе. Чакай. Така. Айде, дай ми го, аз ще го справя. Държи пътя. Пусни го долу на земята, да не са такова. Аз ще го справя, държи така.